Спомняте ли си оригиналното Renault 4? Навярно, ако сте израснали през 60-те, 70-те, 80-те и дори 90-те години, сте се возили в една такава. Това е един автомобил, който можехте да видите на нивите, пред пощите, на гранична полиция и къде ли още не. Това всъщност беше отговора на Renault как да направим една кола, която да служи на всички. И ето ни днес, през 2025 година, с изцяло новото Renault 4 и DEC Electric. Пораснало, изцяло електрическо, но все също отговарящо на въпроса как да направим един автомобил, който да служи на всички. Между 1961 година и 1992 година Renault произвежда над 8,1 милиона бройки от Renault 4, правейки го един от най-продаваните автомобили в целия свят. Всъщност Renault 4 се е продавал в над 100 държави, което наистина бележи успеха на този модел. Универсален, компактен и с харизма. Отпред това е любовно писмо до оригиналното Renault 4. Имаме изцяло нова решетка, широка, с интегрирани, забележете, капсуловидни LED фарове и осветен контур без прекъсване. Това е иновация без аналог в момента в автомобилния свят, не само от дизайнерска гледна точка, но и от техническо изпълнение. Преместваме се отново. Много интересни и модерни форми. Имаме гради, в случая на тази кола. На другата даже имаме и мек текстилен покрив. Пренасяйки се отзад, имаме 3 вертикални елемента, които са отново директен поклон към класиката. Вратите, контурите, покривната линия, дори задното малко странично прозорче. Всичко напомня оригинала, но е облечено в премиум форми и 18-инчови джанти. Новото Renault 4 се предлага с 7 различни цвята, включително и лансиращите за модела Eau de France или de France Bleu. Усмихвам се, защото операторът е французин и така ги помолих да не са прекалено критични към моето произношение на френски език. С дължина от 4,14 метра, Renault 4 е златната среда между Clio и Captur. Имаме пътен просвет, който е 18,1 см, което е с 1,2 см повече от Captur, което означава, че в крайна сметка това е един автомобил, с който не трябва да се притеснявате, ако искате да излезете от асфалт. Междуосието е 2,62 см, което също го прави един изключително комфортен, просторен и все пак достатъчно маневрен автомобил. И за да ви уверя в практичността на новото Renault 4, ще ви покажа багажникът, който се отличава с вместимост от 420 литра. Също така задните седалки падат, което позволява да вместите обект с дължина до 2,20 см, т.е. 220 см, 2,2 метра, което означава, че може да сложите, например, покупки от Икеа, средоска, ски или каквото друго пожелаете. Също така и нещо, което си заслужава да споменем, новото Renault 4 има най-нисък праг в класа си на товаримост 61 см, което позволява бързо и лесно изваждане на всякакви товари от тук. Също така в интериора имаме до 23 литра вместимост на различни места. И да, тук също имаме кошница за багета, но нека да я оставим за Renault 5. Много повече отива. Интериорът няма как да го сбъркате, ако сте се качвали вече в новото Renault 5. Тук до голяма степен той се препокрива. Имаме отново 10,1-инчов инфотейнмент дисплей зад волана, 10-инчов централен дисплей, който е с OpenR Link и с вграден Google и връзка с Android Auto и Apple CarPlay, като забележете изгледа от навигацията, например, може да бъде показан и на дисплея зад волана. По отношение на технологии, тук говорим за един наистина съвременен автомобил. Имаме ниво на автономност 2, което означава, че Renault 4 активно следи маркировката, пътните знаци, може да поддържа автомобила в средата на лента. Имаме също така и Safety Coach, който ви подкрепя да шофирате по-безопасно и всъщност накрая на всяко пътуване дори оценява вашето шофиране.
Имаме два варианта на батерията. По-малката 40 кВт часова, която е с 120 конски сили и пробег по WLTP от около 300 км. По-голямата 52 кВт часова, каквато тествахме и в момента, между другото, е с мощност до 150 конски сили и упоменат по WLTP пробег от 408 км. На нашето пътуване, което беше около 150 км от летището на Лисабон до хотела, където се намираме, средният разход, който автомобила ни даде, беше 12,8 кВт часа на 100 км. Максималната скорост на автомобила е ограничена на 150 км, а ускорението от 0 до 100, ако ви интересува, е малко над 8 секунди. Друго отличително за модела е, че това е първото Рено с така нареченият One Pedal Feel. Имаме няколко нива на рекуперацията, като финалното, разбира се, One Pedal, допълнително оптимизира рекупериращата сила и в удобни моменти запазва процентите на батерията. Това зад мен е изцяло новата електрическа платформа на Renault, AMPR Small, която от Renault казва, че ще революционизира B-сегмента на електрическите автомобили. Всъщност върху тази платформа Renault 4 е вторият автомобил на марката, който се базира. Първият е вече познатият ни Renault 5. Тук говорим за модулна платформа, която в случая на Renault 4 представлява окачване отпред от Clio и Captur. Отзад има многорамено такова, което подобрява освен на стабилността на пътя и комфорта, разбира се. Модулна, какво да прави тази платформа модулна? На първо място, че тя може да бъде конфигурирана спрямо размерите, желаните размери на автомобила. Върху тази платформа също така ще се базира и бъдещото Renault Twingo, така че виждате от Renault Twingo до Renault 4 за момента може да се възползва една платформа. Също така в тази платформа се използва и новата 52 кВт часова батерия на Renault, която също е модулна, като когато говорим за 52 кВт часа имаме 4 модула на батерията, а малката 40 кВт часова е с 3 модула, като модула, който се наха е този под шофьорското място. И за да запази, разбира се, ангажимента си към устойчивост, Renault не е само устойчиво на думи, защото Renault 4 се произвежда изцяло в фабриката в Мобуж във Франция, където батерията е от Douai, моторът е Клеон и всъщност 75% от компонентите на Renault 4 се доставят в радиус от 300 км. Ето за такъв ангажимент към устойчивостта говорим. Също така, вътре в интериора имаме изключително високо ниво на рециклируемост, около 80%, а седалките, например, са 100% рециклируеми от 5 бутилки. Новото Renault 4 е изключително конкурентно, не само по външен вид, но и по цена. У нас то стартира от 59 990 хиляди лева, като ще бъде налично в България малко по-късно тази година.